Героите в начин на живот тази седмица са двама. Занимават се в IT сферата и обучават хакери. Дори присъствахме на хакерско състезание, но за това после. Сега се запознайте с Галин и Стилиян. Здравейте, казвам се Галин Желязков и съм на 28 години. Собственик съм на една от големите софтуерни фирми във Варна. Кажи ми с какво всъщност се занимаваш ти самия чисто практически? Тъй като съсобственик може да си човека с пръста, който разпределя задачите, в същото време пък може да си човека, който реално работи. Всъщност в предприемачеството, особено в IT предприемачеството, аз не вярвам, че има човек, който само да размахва пръста. В ежедневието предприемачи трябва да носят така наречените най-различни шапки. Занимаваш се с финанси, занимаваш се с продажби, с клиенти, с екипа, с наемането на персонал. Общо взето трябва да разбираш всичко по-малко. Но моята най-голяма сила съответно е софтуерното инженерство като софтуерен инженер и доскоро се занимавах с техническия отдел на компанията. Да питам ти къде си учил? Бакалавърската си степен я завърших в Гьотеборгския университет. Магистърската ми степен беше в Шотландия и Австралия съответно. Което означава къде си израснал? От Варна ли си? Аз съм варненец, горд варненец от 19 години, обаче съм в чужбина и като винаги съм се старал да правим неща, които са свързани с Варна. Затова компанията е основана във Варна, тук съответно плащаме нейните данъци и развиваме предприемачеството в града. Казвам се Стилиян Ангелов от Варна на 28. Това, което се занимавам, основно е в IT сектора. В управлението на компания съм, която се занимава с решения за електронна търговия и веб дизайн. Казваш електронна търговия, това е нещо ново, но сякаш много бързо се разраства. Какви опасности крие? Има няколко опасности, освен тези, които са чисто и просто с измама да не си получите продукта или некачествен продукт. Има една друга част, която по-скоро е опасност за самите електронни магазини и това е причината, поради която сме направили това състезание. Опасността е с кражбата на данни и по-скоро на клиентите от даден предприемач, който е започнал да си развива електронния магазин. Опасностите основно са за него. Връщаме се назад във времето, за да разберем защо един млад човек намира основание, смелост и воля да създаде и реализира бизнеса си във Варна. Абсолютно нормално варненско дете. Учих в търговската гимназия Георги Стойков Раковски и всъщност тя ми помогна така да оценя и да се насоча в живота. Когато написах в 9-ти клас първия си ред код, мисля, че госпожата се казваше Калина Берова, още тогава се влюбих и разбрах, че това е нещо, с което ще се занимавам. Впоследствие участвахме в един проект на който се казваше Join Multimedia. Спечелихме от цял свят 1500 проекта трето място, голямо награждаване с посланици. Това се случи в Германия, в мултикултурна среда и тогава разбрах всъщност, че искам да продължа да живея малко по-дълго в тази мултикултурна среда, която все още нямаме тук. Тоест училището ти даде твоя път, а не родители, приятели или... Абсолютно, да. Баща ми искаше да стана моряк. Нормално, все пак си варненско дете. Абсолютно, да. А как приеха твоите родители, твоето развитие това всъщност е било преди около 9-10 години. Едва ли твоите родители тогава са имали нещо общо с интернет пространството? Не им ли изглеждаше малко странно? Определено. Общо взето баща ми до преди няколко години не разбираш с какво се занимавам, не вярваш, че от мен ще стане човек, както те обича да се изразява и когато всъщност дойде да види компанията и всичките служители, които работят в нея и като видя проектите, които правиме, примерно за Министерството на образование на Австралия и някакви такива големи организации, тогава осъзна колко са важни технологиите и как променят света и съответно той си купи смартфон, в момента се е научил да използва най-различни приложения. И така, и малко по малко и те влизат в това нещо. От гледна страна на майка ми, тя е доста на ранен етап успя да се научи да ползва различни технологии, като дори съм много горд че ползва Linux. Това е алтернативната операционна система на Windows, която е с отворен код и е предимно за хакери.
Компанията основахме с моя партньор Евелин Иванов през 2008 година и всъщност бих казал, че България е дестинацията за правене на бизнес, защото особено град като Варна, който разполага с 5 различни университета, т.е. има изключително млади хора. Те учат маркетинг, учат програмиране, инженерство и всякакви други специалности. Направят изключително привлекателно, т.е. има го човешки ресурс. Второто нещо е, че те са доста добре образовани. Културата е доста адаптивна нашата, не е, примерно да кажем, като азиатската култура, която е доста рестриктивна. Други плюсове са до някаква степен, може да се каже, и заплащането, владението на чужди езици на хората. Така че България е добро място и не случайно виждаме в последните месеци откриването на толкова много офиси на чуждестранни компании тук, специално във Варна. Именно заради тези преимущества. Ти даваш страхотна светлина в тунела, сериозно ти казвам. Кажи ми, моля те, колко човека работят в компанията? На този етап мисля, че са около 35 в България. С какво се занимавате всъщност? Ние правиме софтуерни разработки, решаваме бизнес проблеми с софтуер. Като имаме офиси в 5 европейски държави и съответно в Австралия, работим предимно с предприемачи и отскоро с държавни институции в чужбина, чуждестранни държавни институции. Сега е момента да ми разкажеш за Министерството на образованието на Австралия, техния проблем и какво общо имаш и ти с разрешаването му. Тяхното министерство реши да дава учебниците на техните ученици до 4-ти клас под формата на таблети с дигитален контент. Нещо, което и в България чувам, че се опитва да направят. И всъщност ние бяхме избрани за компанията, която да направи тези приложения за таблети и телефони, на които да може да се четат тези материали. Като и тук така, е момента да намесим сигурността. Едно от важните изисквания, което имаха те, е да бъде до такава степен сигурно, че да няма възможност никакъв материал, електронна книга в случая, да излезе свободно в интернет пространство, защото това би довело до сериозни санкции на издателите и съответно с тежки съдебни процедури за Министерството. Тоест авторското право на издателите да бъде опазено. Абсолютно. И това е доста трудно, като се има предвид, че самите платформи на Apple и на Google не са особено стабилни и лесно могат да бъдат атакувани. Съответно информацията от тях може лесно да бъде извлечена. Така че това беше нашето предизвикателство, но слава Богу се справихме, системата е тествана и от до година ще започне да се използва в Австралия. Предполагам, че по някакъв начин е упоменато, че има българска намеса. Да, общо дето хората могат да влязат на нашия сайт и съответно който се интересува ще види, че ние сме я правили. Една малка фирма в Варна прави такъв голям проект за Австралия. Надяваме се, че и българската държава скоро време ще успее да го внедри и те ще имат толкова успешен продукт. А как ще реагират консервативните, ако книжното букварче бъде заместено от модерен таблет? Бивайки технологичен човек, смятам, че трябва да има баланс. Тоест няма проблем те да четат книгите си дигитално, но да не прекарват абсолютно цялото си време пред компютъра. Нали? Ако съчетаем дигитално в училище и съответно игрите в къщи, това би била лоша комбинация. А просто родителите според мен трябва да прекарват повече време. Самите компютри са били изобретени за да заместват човешкия труд, за да могат хората да бъдат по-свободни и съответно да прекарат повече време с близките си. Така че това е моята визия. Предполагам, че това е и твой апел, тъй като в момента сякаш криво разбрано изкарваме по-голямата част от времето си, технологиите си, всеки със собствения си смартфон. Един с друг не общуваме. Да, наистина понамалява общуването между хората, но така последни статистики и научни трудове, които съм чел на темата, е, че всъщност социалните мрежи и интернета както ни разделят едни от други, така и ни свързват по друг начин. През трети хора, които не познаваме. Това е доста дълбок анализ, но имат и положителен и един ефект. Просто света се променя и трябва да го приемем и да почнем ние да се променяме. Няма да се върне. Променя се и опасностите във виртуалното пространство не са виртуални, а напълно реални. Гледайки статистиките за 2013 година, 77% от веб-базираните системи имат така определени проблеми. Като една от всяка 8 тези системи има критични проблеми с сигурността, които тези уязвимости могат да доведат до проблеми при плащане. Особено когато става за дума за карти. Гледайки една друга статистика на Борика,
плащанията нарастват с 25% на година. Това означава, че ние почваме да купуваме все повече и повече онлайн с кредитни карти. И затова сигурността става все по-важна. И между другото, това, което виждаме от нашите клиенти е, че те забелязват тези тенденции и все повече инвестират в сигурност. И така мога да кажа, че системите са все стават все по- и по-сигурни. Състезания като днешното помагат на програмистите да видят какви са най-честите проблеми с уебсайтовете в сигурността и съответно да знаят да не ги допускат. Доколкото обратното, съответно, както беше имиджа на хакерите в миналото, на лоши хора, които крадат пари от банкови сметки. Тоест тук правим защитите. Точно така. Тук се учим да правим защитите. Състезанието, което провеждаме днес, е в две части. Първата част е атака и втората част е изграждане на защита на електронен магазин, като целта е максимално реално да се симулира процеса на кражба на данни и съответните решения за защита. Има ли теоретична част? Да, има теоретична част. Предвидили сме една малка такава за запознаване на хората, които нямат опит, така че да могат да имат равни шансове за успех в състезанието. Казваш за запознаване на хората, които нямат опит, пък аз видях доста млади хора. Това означава ли, че на това състезание са се явили хора, които до този момент не са се занимавали с това, просто имат интерес към него или трябва да бъдат изявени програмисти? Всъщност интересното е, че имаме хора от ученици, студенти, хора, които реално работят като програмисти с доста опит и интересът всъщност е от всички възрасти. Има хора, които реално до сега не са се сблъсквали специално с темата за сигурност, но са програмисти и са дизайнери и тази тема ги вълнува. Това означава, че първото, което те ще имат да направят е да атакуват един онлайн магазин, така ли? Точно така. В нашия случай първата ни част вече мина. Имаме атака на една от най-често използваните платформи за веб дизайн. Над 55% от бизнесите ползват нея. Тя е масово решение за малкия бизнес и всъщност имаме няколко успешно проведени атаки. Какво предстои след като вече са успели да направят пробив? Следващата тема, която имаме в момента е за изграждане на защита за електронен магазин, където отново използваме най-често срещаната платформа за електронна търговия, тази, която е масова в българския пазар. Те изграждат защита, за да не може други такива като тях да атакуват. Точно така. Добре, пак да се върнем, тъй като стигнахме до пробива. Всъщност проблема е на самия предприемач, който има онлайн магазин и за това, че могат да му бъдат копирани, може би, не знам как се нарича, клиентите или да се вземат техните данни или какво. Реално да, представете си бизнес, където се налага всеки месец да купувате даден продукт. Примерно това са хранителните добавки, където хората имат регулярни продажби. Ако даден магазин му бъдат откраднати онлайн клиентите, е много лесно конкурентен сайт да предложи същите продукти на същите клиенти, които предприемача вече е отделил сумата и време за да ги събере, тъй като рекламата е едно от най-скъпите неща в интернет. Това да си опазим клиентите, които вече имаме, е жизненно важно. Реално, минавайки към нов търговец, клиентът не знае какво е качеството на продукта. Най-вероятно цената би била по-ниска, тъй като новият човек, който ви го предлага, той не е изразходвал тези средства за реклама. Той може да си позволи да свали голяма част от цената. Това е всъщност на което се разчита в този случай. Обичайно се сещаме, че не сме осигурили безопасността на имуществото си едва когато то пострада. За жалост, това е част от българската действителност. Като цяло пазара е доста голям, бързо се разраства и има нужда от специалисти във всички сектори, както тези, които тепърва започват да се занимават с електронната търговия и тези, които вече имат някакъв опит да заложат интернет сигурността си като приоритет, за да запазят това, което са постигнали. Това ползва ли се масово от онлайн предприемачите, тъй като българите се славим с това, че пропускаме да се застраховаме, пропускаме да направим защити дори на собствения си дом и едва когато нещо ни се случи, тогава се сещаме, че е трябвало.
Това е доста интересен въпрос. Все още българския пазар е доста назад в това отношение. САЩ и Англия, разбира се, са на първите места, тъй като и електронната търговия там е най-развита. В България често се среща дори в много големи компании да липсват основни мерки и политики в тази посока. Героите в днешното издание на Начин на живот са направили състезанието за хакери именно с тази цел – да се откроят хората, които могат да ни защитят в интернет пространството. Днес имаме за отбора, който събере най-много точки, виртуален сървър, предоставен от един от нашите спонсори. Втора и трета награда са споделен хостинг. Имаме едно допълнително предизвикателство. Още един уебсайт, който ако успее да бъде хакнат, паричната награда е 500 лева. Предимно млади хора са се включили, повече жени или повече мъже? Повече са мъже, но интересното е, че имаме и жени, и дори отбора на едно от момичета за сега е водеща. Това означава ли, че няма разделение, както при някои от професиите, че мъжете са по-добри от жените в програмирането? В случая няма разделение. Като цяло съм забелязал, че жените се справят доста добре с умственото натварване и изобщо не отстъпват по нищо. Малко повече усилия и време просто за да се научи материята. По-бързо ли се образяват? По-бързо и обработват по-голям брой задачи. Като цяло се справят доста добре. Ти защо се включи в това състезание? За да придобия малко повече опит и да се запозная с хора от тази сфера. Това теб явно те интересува. Като цяло повечето са момчета, мъже. Какво ти провокира желанието изобщо да се занимаваш с програмиране? Аз не се занимавам толкова много, но искам в бъдеще да направя свой собствен бизнес и след като сега сме в 21 век, много често този бизнес е електронен. Затова искам малко така да подобря уменията си и да придобия нови знания по темата. Аз разбирам, че ти сериозно вървиш към победата. Това означава ли, че би могла след като го направиш и да можеш да защитиш бизнеса си? Надявам се, че да, но трябва да отбележа, че момчета от екипа свършиха по-голямата част от нещата, така че ще се надявам на тяхната подкрепа за бъдеще, ако имам нужда. Теодора е в сигурни и професионални ръце. 2009 година най-голямата компания за GPS навигационни системи, това са тези устройства, които слагаме в колата и те ни казват на къде да караме, за да стигнем до определена точка, се свърза с нас, защото мой преподавател от университета съответно беше хванал много важен проект за тях и каза: имам нужда от помощ, искаш ли да дойдеш да направим нещо заедно? Аз се съгласих и всъщност те възложиха на моята компания проект, с който искаха да тестват колко добри са техните карти, колко добри са техните маршрути. Бяха избрали 10 000 от лоялните си клиенти и ни помолиха да създадем система, в която те да шофират с техните устройства и след това хората през интернет да дадат обратна връзка дали този маршрут е бил най-добрия, какви проблеми са видели по картите и така нататък. Но там сигурността беше изключително важна. Това е публична компания, която се търгува на борсата и излизайки в медиите някаква атака от типа, че хората могат в реално време да следят къде се намираш или каквото и да било от този тип, би навредило изключително много на цените на акциите. Затова трябваше да бъдем много сигурни. Изискването им беше формулирано последния начин. Ние искаме нашата система да бъде базирана на сървър, който може да дадем на нашите конкуренти и те да не могат да изкопчат едно зрънце информация от него. Слава Богу, успяхме, справихме се много добре, те получиха това, което искат. Единствената обратна връзка, която получихме, която може би е любопитна, е съответно, че когато мъже и жени в едно семейство са споделяли устройството, жените са открили, че мъжете им изневеряват, защото ходят по странни адреси. Накъде? От утре какво си пожелаваш, какво искаш, какво планираш? От година насам, заедно с съмишленици сме основали неправителствена организация, която се занимава да стимулира предприемачеството във Варна. Това представлява едно работно място, където се събират хора, водят се най-различни лекции. В момента също се намираме в него и това е една от лекциите. Те са винаги безплатни и помагат на младите хора да се развиват, да намерят своя призив тук във Варна, да създадат свой бизнес тук във Варна, който да бъде глобален и достъпен в целия свят. И всъщност така те да правят един сериозен доход, да прославят България, но да се намерят във Варна и да развиват нашия град и нашата държава. Тоест ти искаш да бъдеш полезен не само за себе си, но и за града си и за държавата.
Абсолютно, да. Ако може повече такива хора, и мисля, че все повече хора се връщат и правят такива неща. Има много инициативи, да не ги цитираме, но примерно да кажем като Заедно в час, където се връщат, преподават безплатно, безвъзмездно. Това са начините нашата държава според мен да се оправи. Смятам, че аз съм намерил моето място. Като цяло нещата, които се постигат по-трудно, са с по-дълготраен, по-устойчив ефект, и това е нещо, което липсва на цялата ни страна. Визия за дълготрайно развитие. Смятам, че съм намерил моето място. Ти имаш ли търпението да изчакаш развитието? Да, всъщност то става с труд, с отделяне на време и с желание. Така че като цяло не се чувствам натоварен изобщо. Какво си пожелаваш за утре? Почивка и клиентите да не звънят много отрано. А ние пожелаваме на Варна повече такива млади хора. Със съдействието на